السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за тези последователи, които участваха в битката Бадър, ще разказвам. Първото име е Хазрат Абдулла бин Аби Ансари. Хазрат Абдулла бин Араби беше племе Хазрач от Бану Абзат и майка беше Фатма бинт Амр. В Бейт Акбасания той участвал. И в битката Бадър и Охад и в битката Муъта той е участвал с благословието на Бога. И в битката Муъта той стана мъченик. Втория последовател е Хазрат Атия бин Нуера. Той участва в битката Бадър и за него, само неговото име знаем, че той участвал в битката. И след това Сахал бин Кайс, майка Найла бинт Салама беше и известен поет Хазрат Кааб бин Малик. Той беше брат от Чичу. В битката Бадър и Охад той участвал и в битката Охад той стана мъченик. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям всяка година отиваше на гробовете на мъчениците на битката Охад, когато той слизаше на долината и на висок глас казваше: той сикте сура Рад, главата Рад. Това започва от Саламу алейкум, че благословите на Бога и мир върху вас, че за това, че вие бяхте търпеливи. И най-хубаво е тази къща, която е дадена от Бога. След пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар и Хазрат Усман също и продължиха тази традиция. И Хазрат Муавия, когато отиваше за хаджлак, той отиваше за гробовете на мъчениците на Охад. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: че казваше, че щеше аз да бях станах мъченик също с тези хора, които сега в планина са. И така и Саад бин Аби Вакас, който в едно село Раба, когато отиваше на своето имущество
И той отиваше на гробовете на мъченици на Охот и 3 пъти казваше поздрав и след това казваше на своите приятели: дали вие не поздравете на тези хора и те ще ви дадат отговор за вашия поздрав, който ще им поздравява. И в страшния съд те ще отговарят на него. Един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде до гроба на Муса бин Умер и ставайки то се моли и рецитирал този стих: вярващите има такива мъже, които те обещали на Бога, което те обещали и бяха истински в своето обещание. И тях има такива, който е изпълнил обещанието си. Има и такива, които чакат, че те не промениха делата си. И след това каза, че аз съм свидетел, че тези хора в страшния съд пари Бога ще станат мъченици. Елате пари тях и да се срещнете с тях и поздравете на тях. Кълня се в името на Бога, че който има сила за моят живот, над моя живот, който ще даде поздравяване на тях, те ще отговарят на него. Последователите дойдоха тук и се молиха за тях и така поздравяваха на тях. Сестрите на Сахал бин Кайс Астукда и Умра, те също вярваха в пророка саллаллаху алейхи ва саллям и правиха бейт на него. И следващия последовател Абдулла бин Умайяр ал-Ашари, неговото отношение беше от Бану Лукман, племето Осман, приятелите на Ансар. И в битката Бадър той участва със своя брат Хазрат Хаджа и той участва в битката Ухуд. Уме Сабат бин Харса беше неговата жена, която вярваше в пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Абдулла бин Умайяр и от такива последователи, който в битката Ухуд с Абдулла бин Джубейр стоиха на долината, когато другите последователи гледаха, те побеждава и на страната на мусулманите. Те отидоха да помагат на другите мусулмани. Хазрат Абдулла бин Умайяр стана да посветва на тях. Първото хвали на Бога и след това на пророк и на Бога и каза, че починявайте на тях. Но те не съгласиха с него и отидоха. И Абдулла бин Джубейр и само бяха 10 последователи, така Халид бин Валид и Акрама бин Абу Джахл, гледайки това място празно, които последователи станаха, те нападнаха на тях и това малката група стрелиха на тях с лъкове, но те неверни се пристигнаха до тях и всичките мусулмани станаха мъченици. Вече Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб книгата Хатмун Набиин пише за битката Ухуд, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям уповаваше в Бога, напреднал и отиде до долината на Ухуд, така че планината на Ухуд беше в назадната част на мусулманите, Медина беше напред и така той защитава войската от назад. И там беше едно място, където неверниците могат да нападат. Той защитава така, че глава беше Абдулла бин Джубейр. 50 последователи спрати да пазят това място и им каза, че изобщо да не оставяте това място. И така стреляте лъкове на тях. И той толкова даваше, пророк саллаллаху алейхи ва саллям даваше внимание на това място, че Абдулла бин Джубейр много пъти каза на него, че никога няма да оставите празно това място. Ако ще гледаш, че ние победихме и враговете изоставят полето на битката, тогава пак няма да оставят това място празно.
И ако гледате, че неверниците победят, пак ти няма да изостави това място празно. В една традиция пише, че ако ти гледаш, че пътици ядат от нашето месо, пак няма да изостави това място празно. И докато аз да дам заповед на теб, че този заповед да идва от пророка. И така, правейки на задна страна много защитена, той поправи на войска и прави главите на различните групи. И когато приятелите на съседите на Абдулла бин Джубайр гледаха, сега има победа, те казаха на Абдулла, сега има победа и мусулманите събират нещата. Позволете на нас, ние също да отиваме долу с войската. Абдулла каза, не. И каза, че как пророк саллаллаху алейхи ва саллям е посветвал, но те в победата бяха радостни. И така те се лязоха от там, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям това означаваше, че докато няма да има спокойствие, сега има ние победа, затова ние изоставим това място. И освен Абдулла бин Джубайр и 5 или 6 човека, те защитаваха това място. Халид бин Валид отдалече гледа към това място, гледа, че няма хора там. И така той се събирайки на своята войска, пак той се нападна. И така и Крама бин Абу Джахел би също дойде със своята войска. И тези двете групи нападнаха Абдулла бин Джубайр и няколко неговите приятели. И убивайки на тях, правейки на тях мъченик, те нападнаха на мусулманската войска. И след това Хазрат Убайд бин Ос Ансари, негови следващия последовател. Баща беше Ос бин Малик. Убайд бин Ос участва в битката Бадър. И в битката Бадър Хазрат Акил бин Абу Талиб той е хванил на пленник. И така казват, че Абас и Хазрат Нофал на тях също той прави пленници, когато той ги докара до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че един много велик ангел е помогнал на теб. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям на него мукаррин, че онзи, който прави пленник на враговете, и на Абас, който беше пленник, Абу Яср беше, Убайд бин Ос се вяни с Умайма бин Ном. Умайма също вярва в пророка саллаллаху алейхи ва саллям и прави бейт на пророка. Сега Хазрат Абдулла бин Джубайр, за който преди говорихме за другия последовател. Той беше глава и той беше заместник на Абдулла бин Джубайр. Той беше от тези 70 ансари, които в Бейте Акбасани участваха. И той участва в битката Бадър и Ухуд. И той стана мъченик в битката Ухуд. Хазрат Абул Ас, който беше мъж на дъщеря на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той участва в битката Бадър от неверниците. И Абдулла бин Джубайр го хвана като пленник. Разказвайки в книгата Сират Хатамун Набиин, Мирза Башир Ахмад Сайф каза, че Зед Абул Ас на пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше пленници в битката Бадър. И в фидията дъщерята на пророка саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Зайнаб, тя беше в Мека, изпрати няколко неща. Беше една гърлица. Тази гърлица беше, която за Хатиджа даде на своята дъщеря на Зайнаб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки това гърлица, и той спомни на своята жена Хатиджа и започна да плаче.
той каза, че на последователи, ако харесвате, върнете парите на Зайнаб. Последователи веднага се върнаха това имущество на Зайнаб и той прави това условие на Булас и отивайки в Мека, той ще свободи на Зайнаб и се прати в и една душа, мусулманска душа беше свободена от града на неверниците и Зайнаб така дойде в Медина и Абулас също дойде в Медина. И в битката Охот пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Абдулла бин Джубайр той прави глава на тези 50 мусулмани, които трябваха да пазят на долината. И Абдулла бин Умайяр в неговата случка разказа другите неща. И повече това, което Мирза Баширам се пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, уповавайки в Бога и напреднал и до долината Охот той стои, че планината беше назад на мусулманите, Медина беше на другата страна и така той прави защитава задна част на войската. И той прави така, че Абдулла бин Джубайр правики глава, 50 последователи дал на него и каза, че посветва на тях, че и вие никога няма да изоставяте свободно това място и да хвърляте лекове на неверниците, както преди ви казах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че много даваше внимание да пази тази част на долината, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям много пъти каза на Абдулла бин Джубайр, че виж, да не свободиш това място никога. И ако има победа и враговете тичат, пак ти няма да оставиш това място празно. И ако враговете победа на нас, пак ти няма да оставиш това място. Хазрат Бара бин Азим каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката Охот, че Абдулла бин Джубайр и те бяха 50 последователи, каза на тях, че да не изоставяте това място, че пътици се ядат нашето месо. Пазете това място, че докато аз да ви казвам заповядвам на вас. Ако гледате на нас така, че ние победихме на хората и ги унищожихме, пак няма да оставяте това място, докато аз да заповядвам на вас. И мусулманите и победиха над неверниците. Джубайр каза, че аз гледах на жените на неверниците, те тичаха и жените също бяха дължаха с войската на неверниците и така те тичаха. Абдулла бин Джубайр, гледайки, че хората тичайте, ние победихме, какво чакате вие? Абдулла бин Джубайр каза, дали вие забравихте, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на вас, че кълня се в името на Бога, че тези хора каза, които изоставиха място, че наистина ние ще пристигнем до тях и ще събираме нещата. Другите, които събират, ние също ще събираме. Когато те пристигнаха там, те се обърнаха гърбовете и така победата се обърна на другата страна. Хазрат Бара пише тази случка, за което Бог каза, когато пророк викаше на вас от главата Али Имран, това пише случката, до пророка саллаллаху алейхи ва саллям само останаха 12 последователи и неверниците правиха мъченици на 70 последователи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и да убиха 140, 70 бяха убити, 70 бяха пленници
Абу Суфиян 3 пъти каза дали Мухаммад има саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху каза, че мълчете. И когато неверниците гледаха, че те побеждават, пак те нападнаха на мусулманите. Тогава Абу Суфиян каза, че дали във вас Мухаммад е жив. Пророк саллаллаху забранил на последователите да дадат отговор 3 пъти, че синът на Абу Кахафа е жив, че Абу Бакър, и 3 пъти той питал, че Ибн Хатаб има за Умар. И след това той се върна при приятелите си и пророк саллаллаху каза, че да не дадете отговор. И след това той се върна при приятелите си. Тези са убити. Тези 3 големи лидери бяха, те са убити. Гледайки случая, това Умар каза, о враг на Бога, ти казваш, лъжеш, тези 3 са живи. И който не е хубаво, то много има за теб. Абу Суфиян каза, това е, че това ние гледахме резултат, взехме резултат за битката Бадър. И битката е като на една страна става, на другата страна. Той каза, че след това той и започна да чете Улу Хубал, че жив да е Хубал, жив да е Хубал. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да не дадете отговор за това. Последователите, ние какво да казваме? Той каза, казвайте Аллаху а'ла ва джал, че Бог е велик и възсилен. И Абу Суфиян каза, че ние имаме уза и вие нямате уза. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, да ни дадете отговор на него. Бара бин Азиб каза, последователите, ние какво да отговорим? Той каза, казвайте Аллаху маулана ва ла маула лакум, че Бог е нашия приятел и вие нямате приятел. Аз Муслим разияллаху та'ала анху той също хвали светлина на тази случка в битката Бадър, Ухуд, че тези последователи, които бяха до пророка саллаллаху алейхи ва саллям, които заради неверниците дойдоха назад и те се сбираха до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и те взеха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям Абдулла бин Джаррах със своите зъби извади и желязо от устата на пророка и неговите двете зъби, предни зъби бяха чупени и така последователи изпратиха хората на мусулманите пак да се събират и пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде до планината и когато те стояха там, тогава Абу Суфиян с много висок глас каза, ние убихме на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Не даде отговор на Абу Суфиян, че враговете пак да се обърнат и да нападат, защото мусулмани бяха слаби и ранните мусулмани да бъдат убити от враговете. И когато нямаше отговор от мусулманите, Абу Суфиян имаше доверие, че той мисли правилно. И той с висок глас каза, че ние също убихме на Абу Бакър. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Абу Бакър, че да не отговаряш. И с третия път Абу Суфиян каза, че ние също убихме на Умар. Тогава Умар, който имаше много сила, той искаше да казва, че ние с славите на Бога сме живи и ще воюваме с вас. И но пророк саллаллаху алейхи ва саллям забрани, че да не дадеш вреда на мусулманите, мълчи. Сега неверниците имаха доверие, че ние убихме тези 3 големи хора, велики хора на мусулманите. Така с радост Абу Суфиян каза, я Улу Хубал, че нашите богове са велики.
че той победи над мусулманите. Муслима отказа, че същия пророк саллалаху алейхи ва саллям, който заради смъртта си и зови на смъртта на Абу Бакър и Умар мълчеше и казваше млекнете, че да не ранените мусулмани да стават пак да воюват с неверниците и тези мусулмани да станат мъченици. Но когато беше името на единството на Бога и хората зовиха равни с него, и той с много сила каза на последователите: защо не дадете отговор на него? Те казаха, че какво да отговорим на него, на тях. Той каза, че каже Аллаху аля ваджал, Аллаху аля ваджал, че вие лъжете. Хубъл не е велик, Бог е велик. Той е един, няма равен никой с него и той е велик. И така той даде съобщение на враговете, че ние сме живи. И така този велик отговор, това така действа на неверниците, въпреки че техните внимания изчезнаха от тях и те гледаха, че няколко мусулмани бяха пред тях и те можаха да нападнат на тях и убиват на всичките мусулмани, но те нямаха кураж, гледайки този зов от пророка и тази победа, колкото те имаха. Те се радваха, те се върнаха към Мека. Муслима този сте каза, че онзи пророк, който са против на този пророк, те трябва да има страх, че те ще имат наказание от техния Бог или ще има бедствие за тях от техния Бог. И той каза, че вижте в битката Охот, заради непочиняване на този заповед, мусулманите колко имаха вреда. Пророк саллалаху алейхи ва саллям и на една част на долината да пазят 50 последователи изпрати. Това място беше толкова важно, че Абдулла бин Джубайр Ансари, че дали ние ще ме убит или ще имам победа, ти няма да изоставиш това място. Но когато мусулмани победиха и мусулманите тичаха зад тях, тези последователи, които бяха, войска беше там, те казаха, ние имам победа, че защо ние стоим тук? Позволете на нас, ние също да участваме в джихад. И офицер на тях каза, че вижте, пророк саллалаху алейхи ва саллям, починявайте на негови заповед. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че дали ще имаме победа или сражение. Вие няма да оставите това място. Затова не ви позволя да оставите това място. Те казаха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговите събеседник каза, че пророк съвсем не искаше, че ако ще има победа, да не изоставят това място. Той само посветваше на нас. Сега има победа, ние какво да вършим тук? И те, не подчинявайки, муслима отказа, че те мислиха, че те са правилни, изоставиха света на пророка съвсем си само офицер. Абдулла бин Джубайр и другите няколко последователи се останаха там. И когато неверниците тичаха към Мека, веднъж Халид бин Валид гледа назад, че това място е празно. Той е на Амр бин Алас. Те не бяха мусулмани. Каза, виж, колко хубаво е време. Сега ние ще нападнем на мусулманите. Двете генерали на своите хора поправиха и тичаха към планината. И няколко мусулмани, които бяха там, и те нямаха сила да воюват с неверниците, на тях те правиха мъченици и нападнаха на мусулманите отзад. Това нападение беше така веднъж, че мусулманите, които разпространаха тук на там, те не бяха твърди там. Няколко последователи тичайки и до пророка саллаллаху алейхи ва саллям се събраха. Те най-повече бяха 20.
и тези малка група доколко те да воюват и мусулманите също отидоха назад и пророк саллаллаху и стана само самия такава място. Една камък стана на неговата глава и това желязо отиде в неговата глава и така той падна. Препадна и един друг саби извади това желязо от неговата уста и неговите зъби чупиха. Там имаше едно място и хората не знаеха, че тук има такава дълбоко място. Там пророк саллаллаху падна и след това няколко другите мъченици последователи станаха мъченици и те нападнаха горе на пророка саллаллаху и хората казаха, че пророк саллаллаху стана мъченик. Но онези последователи, които отидоха назад заради неверниците, когато неверниците оставиха това място, пак се събираха до пророка саллаллаху и извадиха на пророка саллаллаху. След малко пророк саллаллаху и той изпрати на всичките мусулманите да се събират и той отиде до планината с тези мусулманите. Мусулманската войска, имайки победа срещу неверниците, те имаха малко сражение за това. Резултат, който има, това е много важно, че мусулманската войска, имайки победа, но те имаха малко сражение за това. Вреда, че няколко хора не подчиняваха заповеда на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И те не подчиняваха заповеда на пророка саллаллаху. Те започваха да мислят от себе си, ако тези хора на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям зад него стоиха и вървят така, както кръвта върви на зад сърцето. Ако те мислиха, че ако селя съвет ще даде своя живот заради пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те са малки неща. Ако те не мислят себе си, мислейки себе си, да не изоставят това място празно, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати с това заповед. Дали ние ще победим или ще умрем. Вие няма да изоставите това място празно. И нито враговете нападат пак, нито пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи да имат вреда. Бог в този стих той каза, на мусулманите се обръща внимание на мусулманите към това, че онези хора, които на пророк саллаллаху алейхи ва саллям на негови заповед не подчиняват на него и мислят своите мисли и мислят, че нашето мислене е по-добро от заповедите на пророка или тълкуват на заповедите, те трябва да имат страх от Бога, че в резултат те ще имат бедствия или ще има много мъчително наказание за тях. Че каза на вярващите, ако искате победа, вашата работа е, че вие да се събирате на една ръка, сядайте и ставайте на една ръка. Докато ще имате тази душа и сила, мусулманите ще бъдат живи. И докато тази душа ще бъде мъртва, ислам ще бъде жив. Но ръката на Бога ще наказва на онези хора, които излязоха от подчинението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Днес ние гледаме, че това е положението на мусулманите. Помощта на Бога е не с тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите думи, както той каза, че когато Масия и Махди ще дойде, вярвайте в него, поздравете на него от мен и мислите, че той е вашия съдия. Хората сега тълкуват тези неща и резултат трябва да гледат. Тук има урок за Ахмадите също. Това е едно предупреждение, че вярвайки на обещания Масия, тогава съвършено подчинение ще даде успех. Затова всеки трябва да гледа положението си, състоянието си, че колкото е подчинява. Тук преди разказах за Абу Суфян, Икрама бин Абу Джахл. Муслим Мауд пише,
и другия последовател Амр бин Ас. Те нападнаха на това място. В другите има и другите имена за това, които гледахме дълбоко. Ресърсел в Пакистан, в книгите на живота на пророка. Халид бин Валид и Икрама нападнаха. Но това също пише, че неверниците, че тази група, които яздеше на конете, Амр бин Ас също беше една глава на тях. Те казват, че Халид бин Валид, гледайки на това празно място, нападна. Икрама бин Абу Джахел също дойде злед. И така тези трима гледаме на тях. И може да казваме така муслим аут. И в другите книгите на историята, че неверниците, главите Амр бин Ас беше, той също беше с тях. Абу Суфян, Икрама, Абу Лас, те трима бяха глави и те бяха там. Ако така гледаме, тогава няма разногласия в традициите. Аз Абдулла бин Джубайр, така той стана мъченик, когато Халид бин Валид и Икрама бин Абу Джахел нападнаха на мусулманите. Абдулла бин Джубайр хвърли лъкове, тези неговите лъкове всички свършиха. След това той с копие и след това с сабия той воюва, така той стана мъченик. Икрама бин Абу Джахел прави мъченик на него, когато нападна и мусулманите и режиха тялото, негото тяло, толкова и правиха ранен негото тяло, че неговите корем лизали на всичко от корема му. Абдулла бин Джубайр, и че ние, той каза, и аз се усмихвах, където не усмихнаха, той каза за своето. И там спа, където не спият. И там прави бухал, където другите не станаха с капор. Най-трудно място върших, че какво положение, как си вършил това. Абу Хават каза, с двете ръце и Абу Ханна от двете ние взехме на Абдулла. Когато ние взехме на него, мушрикин бяха на една страна. Моята и корема на Абу Джубайр стана празен, че гледахме, че той гледа отзад на враговете, че моя приятел гледаше. Аз съм засмех. Един човек дойде, той идваше към мен с сабия, че и той каза, че аз заспах за малко. Той беше от Бога и аз не можах да върша нищо, защото беше това копие до главата ми и това копие не удари на мен. Когато правих гроб за Абдулла бин Джубайр, тогава аз имах каман и там вземах и на неговото място дойдохме назад и така правих гроба, правихме за него. Той каза, че аз няма поправя моята ватър и така и отзад на камана си аз поправих гроба на Абдулла бин Джубайр, погребихме на него там. Абдулла бин Джубайр и другите неговите с преданността и те починяваха на пророка. Нека Бог да даде милостта, така че ние също да починяваме на Бога, така и съвършено да починяваме на Бога и винаги да получаваме благословите на Бога. След молитвата има едно невидимото джаназе. Назил Хусни от Канада, 20 декември и почина и 58 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
той много добър, самирен и праведен човек беше. Той много ядвеше по пътя на Бога. Той беше муси. Той изостави и жена и син, който не са Ахмади. Той беше синът на Абдур-Рауф Хусни, който 1938 година със своя брат Мунирул Хасани правиха бейт. Абдур-Рауф Сайб също беше много добър човек, мълчалив човек. Когато е муслим Ауд разияллаху таала анху отиде в Сирия, Абдур-Рауф ал-Хусни той отиде в неговата къща да вечеря. Надр Хусни също имаше атрибути на своя баща и той беше много праведен човек и даде много хубав пример. Емир Сайб Канада каза, че джамията Бейтул Ислам за всяка петък 4 часа пътувайки постоянно той идваше в джамията и същия ден той се върнеше в Стебери, той се върнеше. Много пъти казахме след петъчна мутра, че почивайки тук следващия ден да се върнете, но той се връщаше веднага след петъчната молитва да не даде проблем на джамата. Така той продължава до края на своя живот. И много дълго време той зовеше азан в джамията Бейтул Салам и с много добър начин той зовеше азан. И така хората, които слушаха, неговия азан действаше на хората. Госпожа Сумайя, неговата жена каза, която не е Ахмади, нека Бог да му даде велико място в рая. Той беше много истинския праведен скромен човек за семейството си с джамата и изпълняваше нуждите на хората и беше много милосърден към своите приятели. Една бедна жена, той помагаше на нея, когато ние отивахме. Мархум Назасай първо отивайки в пазара купеше нещата и тогава отиваше в нейната къща и така той помагаше на нея. Тя каза, той беше много търпелив човек за болестта си. Винаги алхамдулилlah, слава на Бога, хваля на Бога казваше и винаги се молеше на Бога. Запазваше петте молитви и тахаджуд се молеше. И всеки, който знае на него, знае, че той беше много добър човек. Мотудул Кадър от Канада пише, че в Сирия, когато бяхме в Сирия, слушахме за Назр Хусни семейство. Много известен, че те са много добри Ахмади и свързани с халиф. Аз се срещнах с Назр Хусни в Канада. Той беше много добър човек и винаги смехваше. Когато говориш с него, гледах, че той обича на халифа и той искаше да срещне с приятелите си. Спазваше молитвите си. Това беше пример за нас и това е урок за нас. Той каза, когато той почина, неговата жена и син дойде в Торонто и ние служихме на тях от джамата и помагахме за погребението. Жена каза, че ние имаме 3 джамии в нашето и всичките питаха за джаназе, но аз отговорих, тя не е Ахмади, че там ще правим джаназе, където той молеше. Че когато погребихме на него, къде Сайб каза, Алхадж Сами Казак Сайб, аз започнах да плача и той, когато неговия чичо, когато приближаваше до смърт, един ден той плачейки каза на мен, Сайеди Амирул Муминин, дай съобщави на него, че аз обичам на него и до края на своя живот ще бъда свързан с халифа. Той беше във времето на третия халиф. Когато той беше, тези бяха неговите думи. За Назр Сайб Кадър Сайб пише, че аз също имам чувствие, че той много обичаше на халифа и беше свързан с халифа.
те са онези хора, за които Бог каза. И след това каза, че много спомени имаме за него. Муслим Ауд 1955 година, когато отиде в Сирия, че той беше с халифа. 3 май с Сирийни Ахмади. 55 година беше едно събрание. Муслим Ауд с това събрание. Муслимът говори на арабски език и в това събрание Муслим Ауд каза от днес и в събранието Муслим Ауд каза това събрание, което беше, то е едно историческо събрание. От днес, когато 50 години те преминат и когато преди 50 години Бог каза на обещания Масия алейхиссалату вассалам, много не бяха раждани по това време, че от Абдале Шам и то рабите и много праведни хора на Бога ще се молят за обещания Масия. Муслим Ауд каза на тези Ахмади в Сирия, че избъдва тези думите на Бога чрез вас днес. На това пътуване с Муслим Ауд Назар Усни също беше с него. Има много хубави снимки. Неговия внук Амар ал-Мусрики, който е сега в Табшир, каза в Лондон. Той живее. Каза, че с Зуфулlah Хан Сахиб той имаше много близко отношение. Той проведе неговата една книга на арабски език. С джамаата той имаше много силна връзка. Аз Масих Мауд алейхиссалату за халифате никога не можеше да слуша някаква дума със своите двама братия. Отидоха при един неахмади. Там един много известен ходжа, Шейх Алмани, с студенти си беше там. Назар Усни Сахиб, които знаеха, че те са Ахмади. Те на Ахмади и на другите ходжите започнаха да говорят за един от тях за обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато той започва да пътува, това мое войчо Назар Усни Сахиб стана и каза, че ако има някой сила, сега да говорите с мен. Те бяха само 3 и Шейх Албани, те бяха повече от 15. Нито един човек стана срещу него да говори с него. И те започваха да пътуват на тях. И те нападнаха на тях и другите хора така спираха на тях. И когато той учеше, той проповядваше съобщението на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато свърши училището, отиде в Америка за chemical engineer да стане. От една група на евреите, той говореше с тях. Те нямаха и той каза, че на ръководител на коледж каза, че хвърлите на него тук от коледжа. Принципал така той промени своето място. Той е приселил в Канада. Неговото винаги мислеше за книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, книгите на халифите. Четейки на своя глас, той прави запис на тези книги и парсийски поеми той преведеше на арабски език. За арабски и английски език той използваше за превод. 5 волюм първата комисия за превод той беше член. И враговете на мусулманите той даваше написане няколко книги и използвайки книги на Муслим Ауд, една книга Расул Азам Мухаммад за неговото идване салам предсказания. Той имаше голяма библиотека за книгите на ислямските книги за той.
че дайте на това на джамата, след когато аз се почина. Абдул Кадир Одесай пише за джамата, той написа няколко книги и след това той публикува тези книги от своите пари. Много обичаше на джамата и на халифа, праведен човек беше и казваше на хората: дайте пари по пътя на Бога. Абдул Разак Фараз Сахиб в Джамия Канада, той е учител, че много търпелив човек беше. В последните години той не можеше да яде с машина, той нахраниха на него и когато той оздравяваше, веднага идваше за петъчната молитва. В Сирия, когато времето не бяха, рабите, които дошли в Канада, с много добър начин той се среща с тях и съветваше да бъдат свързани с джамата. Казваше в този страна да пазите своето децата, само така да вие и вашите деца да бъдат свързани с джамията. Той каза, че Назир Русни Сахиб, муслим, който е, той винаги публикуваше проповеди на халифа и поправеше ги в един файл. В дома арабските книги на обитани Масия и запис прави той с езика си и слушаше тези книги, когато някой от рецитирането на Корана слушаше. Да се Корана четвъртия халиф, когато идваше на МТА, той записваше това и пази тези неща при себе си. Той каза, че аз отидох много пъти в неговата къща. Всеки ден преди фаджар намаз той се събудаше и плачеше пред Бога. Ако гледаше телевизия, само МТА гледаше или някога той гледаше новини. Един път нямаше МТА. Веднага той каза, че поправете МТА, че без това не мога да живея. Шамур Сахиб, той също пише, че много тази молитва молеше, че о Бога, дай нам възможността да имаме полза от благословите на халиф. Когато четеше тази молитва, плачеше. И много пъти гледах това. Нека Бог да уличава неговото място в рая и неговите син и жена да дадат възможността те да също да вярват на обещания Масия алейхиссалату вассалам и да правят неговия бед и да Бог да приема всичките молитви за него. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله
أكبر